Здравейте! Казвам се Жана Йорданова. Извиняваме се за техническия проблем, но може би така, както винаги се получава нещо в последния момент, винаги технически така нещо се появява. Така че извиняваме се за което. Така или иначе ще има запис от уебинара, на който лично, разбира се, ще бъде изпратен на всеки. Добре дошли на нашия вебинар на превара за таланти, как да победим, използвайки онлайн система за тестване. Казвам се Жана Йорданова, с някои от вас се познаваме лично, с някои само дистанционно. Част съм от екипа на Balkan Talent, агенция за подбор на персонал. Благодаря ви за вашето участие, за вашата регистрация. Преди да започнем, нека да кажа как ще протече днешния вебинар. Първите 20 минути ще поговоря малко повече по темата за надпреварата за таланти в България. Ще споделя с вас нашият опит от практиката. 10 минути ще бъдат отделени за практически пример и останалото време ще бъде ваше. Можете т.е. имате свободата да се включвате с въпроси, така че ще се радвам да получим добра дискусия. Само да кажа, че за да не се създава шум по време на вебинара, ще бъдат изключени микрофоните на участниците. Ако искате нещо да кажете вече в времето за въпроси и дискусия, моля дайте знак в чата, за да може просто да ви дам право да говорите, тъй като това е с цел просто да не се създава излишен шум и на останалите участници. Така. Надпреварата за таланти между компаниите става все по-осезаема и това го виждаме всеки ден. Специалистите по подбор на кадри са изправени пред предизвикателството да разработят нови инструменти и стратегии за управление на човешкият капитал. Компаниите победители са тези, които използват най-новите технологии, залагат на развитие на своите служители и насърчават менторството между екипите. Ще ми бъде приятно с вас да обсъдим какви практики правите във вашите компании, какви практики ще бъдат наложени, за да може да почерпим опит и добри практики. Първата стъпка към откриването и задържането на подходящите кадри, знаете, това е правилно подбраните кандидати. Тенденцията показва, че голяма част от училищата и университетите в света, вече и в България започва също като практика да се въвежда онлайн платформите, чрез които се оценяват студентите. Това задава едни стандарти, с които в последствие компаниите са длъжни да се съобразяват. Бъдещите кандидати за работа и служители свикват на подобно интерактивно оценяване и го очакват от своите бъдещи работодатели. Предполагам, че ще се съгласите с мен, че когато един кандидат бъде не само оценен по автобиография, но и чрез някакво друго оценяване, този кандидат възприема работата си много по-сериозно. Разбира се, компании, които не са въвели такъв тип тестване, губят позиции сред останалите, не са в крак с тенденциите и губят очакванията и на своите кадри. Надпреварата е ожесточена. Знаете, има голям недостиг на персонал за много различни типове браншове и позиции. Така че подобен пропуск от страна на работодателите би им коствало победата в корпоративните тенденции. Тук ще дам един пример от практиката, който така ми беше много интересно да разберем, но това е хотелската верига Marriott International. За да намерят всъщност добри градинари, въпреки че позицията е ниско квалифицирана и не се нуждаят от някакви високи компетенции от своите кадри. Те обаче са въвели едно доста интересно оценяване на своите кандидати, а именно на своите кандидат-градинари са дали снимка на озеленена площ
в хотелските си комплекси, но което нещо не е наред. Добрият градинар трябва да разбере всъщност какво е нещото, което липсва от картината. По този начин компанията успява да оцени най-подготвените кадри и разбира се, това и позволява те да преминат вече към вторият етап от оценяването на служителя, не само по автобиография. Това е много популярно, особено за азиатския пазар, където смартфоните и такъв тип устройства са начин на живот. И всъщност е много лесно човек да направи тест дори и от тях. За един кандидат да направи онлайн тест, отколкото да се яви на първично интервю, е доста помага, когато разстоянията са големи. Предполагам, че тук колегите от София и не само от по-големите градове ще се съгласят с мен, че разстоянията, когато трябва да се интервюра кандидат от друг град, това налага така доста голям проблем. В днешно време се използват доста технологиите. С колеги сме обсъждали, че практика е първото интервю да се провежда по телефон или по скайп, за да може да се разбере всъщност дали кандидат има достатъчната мотивация да се премине към втората част от подбора. Така. Говорим си всъщност за онлайн оценяване, за тестове, но предполагам, че доста от вас администрират тестове все още на хартия. В големите компании това е твърде трудоемък и тежък процес, тъй като не само разпечатването на толкова много листи, а и след това анализирането на резултатите, съхраняването, това изисква доста време, от което всъщност специалистите по подбор губят. И за нас в 21 век решението е въвеждането на онлайн системи за оценяване. Безкрайни са предимствата за онлайн системите. Няколко тук ще изброя: организиране на голям обем информация, незабавен анализ, бързо разпращане на тестове. Ще ми е много интересно така да дискутираме с вас всъщност дали използвате онлайн системи, кои системи използвате, с какво системите за оценяване са спомогнали за вашата по-добра работа и всъщност дали сте успели да спестите време. Как онлайн системите улесняват дейността на HR отделите? Мисля, че това е един доста личен въпрос, тъй като всеки отдел, всяка компания има различна политика, която следва. Но една от често срещаните, разбира се, грешки, която не мисля, че трябва да се допуска, това е всъщност липсата на каквато и да било стратегия за развитие. До сега това, което си говорихме за онлайн оценяването при кандидатите, всъщност онлайн оценяването може да се използва и при настоящите си служители. В големите компании, когато трябва да се правят атестации на настоящи служители, да се обсъжда възможност за повишаване на даден служител, предполагам, че вие, както с преките ръководители на отделите, дискутирате дали този кандидат, дали този служител се е развил, с какво той е помогнал за компанията и как всъщност успявате да намерите точния начин, по който да решите дали даден служител заслужава повишение. Практика е всъщност при доста компании за нови, особено служители, всъщност те периодично да оценяват неговите задължения, т.е. периодично всъщност да му задават тестове. Популярно е също така в аутсорсинг компаниите, които
така работят с доста служители, където нещата се случват доста по-динамично, всъщност, за да отговорят на нуждите на техния си клиент. Знаете, аутсорсинг компаниите аутсорсват определен тип дейност. Те въвеждат доста типове тестове, не само по езиците, но и свързани с дейността. Да речем технически тестове или тестове за продажба. Така че всъщност е важно един служител не просто той да бъде назначен, важно е неговото развитие в компанията и по какъв начин той дава стойност за компанията. Съкращаване на персонал, за съжаление, това също един момент, в който, знаете, ако трябва да се съкрати персонала, всъщност остават най-квалифицираните специалисти, тези, които имат умения и биха помогнали на компанията да се развие. Когато се говорим за тестове, разбира се, това е една много така широка тема, но това е свързано и с развитието на специалист, не просто повишаване, вертикалното повишаване, ами и хоризонтално, т.е. преместването от един отдел в друг. Обучения, къде всъщност трябва служителя има, да речем, притежава скрити умения, които е добре те да бъдат отключени, защото могат доста да благоприятстват за развитието на една компания. Увеличението на работната заплата и бонусната система също е една много така интересна точка. И за да се вземе, разбира се, правилното решение, трябва да се определя всъщност да има едно пълно наблюдение върху изпълнението на задачите, както разбира се и мнението на преките ръководители. Комбинирането на този субективен метод с обективно сравняване на резултатите от тестове прави увеличаването на работната заплата и получаването на бонуси по-честно, за да няма сърдити служители. И по този начин се елиминира част от напрежението, което възниква в отделите по повод на финансови стимули. Спестяването на време и пари е друг, улеснява доста дейността на HR специалистите. Знам, че много от вас ще се съгласите, но автобиографиите не дават достатъчна информация за уменията и личностните качества. Може би доста често се сблъсквате с кандидати, които са записали едни умения в автобиографиите си, но ви на интервюто всъщност те леко са повишили своята компетенция чрез едно предварително оценяване, да речем, на някакъв тест по език или друго умение, вие бихте могли да получите тази информация, за да не губите както вашето време, така и на бъдещият служител, който явно просто леко е превишил малко своята компетенция в автобиографията. Чрез тестовете, разбира се, се постига една обективна преценка, базирана на точни резултати. И специалистите биха се срещнали само с успешно преминалите тестове. Така че този ресурс време всъщност може да бъде пренасочен към други активности, да речем целящи задържане или пък развитие на вашите настоящи служители. Наемането и обучението на нови служители, които всъщност не притежават важни компетенции, които са за важна позиция, е сериозен финансов разход и заради това всъщност правилното попадане на кандидат е доста ценно. И оттам всъщност е свързано и с удовлетвореността на служителите, един служител да се чувства на мястото си. Сигурност при попълване на теста, може би много от вас всъщност така ще успорят малко моите изказвания по отношение на тестовете, но всъщност системите за
онлайн оценяване притежават и не доста добри функционалности по отношение на сигурността. Тоест, когато зададете един тест, този тест той не може да бъде копиран, за да бъде разпратен на някой друг служител или пък съответно за промяна на резултата. Така че всъщност доста добри системи т.е. доста добри предимства дават системите за оценяване и определено улесняват вашата работа. Изграждане на работодателска марка от компаниите, които са атрактивни за кандидатите при търсене на работа, залагат и на добри практики при привличане, задържане и оценяване на служители. Определено всяка фирма, която използва интерактивен подход при оценяването, тя е една крачка пред тези, които не се възползват от новите технологии. И така, това, което в практиката с много компании, с много HR специалисти сме обсъждали, има компании, които имат собствени системи за оценяване, изградени системи. Разбира се, това е един доста голям финансов разход за определена компания, но пък има и такива, които всъщност се възползват от готови изградени системи. Само накратко бих споделила с вас, че тази година всъщност създадохме платформа, свързана с онлайн оценяване, като решихме, че всъщност в България трябва да се въвеждат нови и нови неща, нови технологии, които обаче да не бъдат само за чуждия пазар, за чужди компании, ами да бъдат и всъщност и за българските компании. SharkHire се казва нашата система, която само накратко ще ви представя логиката, по какъв начин всъщност такъв тип системи работят. Аз ще се радвам всеки от вас, ако има, разбира се, желание, да се говорим лично среща, на което мога да малко повече да поговоря за системата и за начина, по който работи. Информативно просто ви даваме как изглежда SharkHire. Непрекъснато така въвеждаме нови функционалности. Решаваме, че просто е време постоянно за много промени. Така. Една много бърза регистрация в системата. Име, парола, име на компанията. Както виждате, аз направо съм си влязъл с моят юзернейм, просто за да не губим време. Отляво е моето табло, където всъщност виждате въпроси, изпити, кандидати. Направили сме системата да работи с няколко типа въпроси, в зависимост от това какъв тип въпроси всеки един HR специалист иска да въвежда. Тоест, само момент. Ще натисна. От споделянето на екрана малко просто забива всъщност интернета. 6 типа въпроси с избор на един верен отговор, на няколко верни отговора, поливариантният избор, както това са тук. Така, само момент. Така, ще съм малко по-надолу, пак казвам,
Просто споделянето на екрана през платформата, просто това налага и малко по-бавното работа. Те са ето тук типове, където пише 6 вида въпроси. Тези въпроси се организират в изпити. След това ги изпращате ги на... Да, ето сега те се появиха. Избирате си какъв тип. Свободният текст е доста популярен за когато, да речем, искате да имате въпрос свързан с чуждият език. Само момент. Доста забива. От тук се добавя въпрос. Тези въпроси се организират в изпити. Имате възможност да си ги наименувате и онлайн си ги разпращате. Сега доста от ваши колеги всъщност ме питат един въпрос. Когато се изпрати на кандидат, когато се изпрати изпит на кандидат, всъщност той дали има право да копирва въпроси, да лъже. Сега това, което посъветвам доста от вашите колеги, такъв тип изпити и такъв тип тестове можете да ги правите също в офисите на вашите компании, като имайте предвид, че всъщност имаме и такава опция самите въпроси да се разбъркват. Тоест, ако 5 човека са един до друг и правят един и същи изпит, те могат да имат обаче 5 въпроса, които са разбъркани, като това всъщност доста спестява така доста голяма сигурност е всъщност, че те няма да могат да преписват един от друг. Разбира се, вие можете този типове тестове да ги задавате както от тях да ги правят, така и всъщност да ги правят в офиса на компанията. Това е ваше решение. Доста компании използват такъв тип системи за удовлетвореността на своите служители, за определяне на своите служители. Така че имате свободата да правите всякакъв тип тестове. Пак казвам, ми заби просто самия интернет от споделянето на екрана, но ето тук е моето табло за управление, където всъщност се изпращат и вече готовите въпроси, които вие си въведете. Имаме и готова база данни с доста въпроси в най-различни насоки, за да можем просто и ние да ви помогнем. Пак казвам, няма да се спираме основно върху тази система. Аз ще се радвам и да чуя малко повече мнението ви за тестването, дали вие тествате вашите служители или пък бъдещи служители. Така че, ако имате някакви въпроси, аз оставам на разположение, както и за ShareHire, така и по темата. С доста компании, с които сме обсъждали всъщност. Може би проблем, който те срещат, всъщност това е, че определено за доста позиции има голям недостъг, за други позиции пък обаче има доста кандидати. Всъщност трудното отсяване на кандидати е един доста срещан проблем и доста голямо губене на време за HR специалистите. Може би ще се съгласите с мен, че служителите и въобще добрите кадри всъщност са може би лицето за една компания и по какъв начин тази компания се представя пред бъдещи клиенти, пред бъдещи кандидати, но така интересна тема е за работодателската марка. Аз се радвам и, че доста събития започнаха да има в тази насока за изграждането на работодателска марка, тъй като ако един специалист по продажби говори
добре за продукта или за услугата си, всъщност ние като HR специалисти е добре да говорим за работодателския бранд, за начина по който една компания се презентира пред бъдещите си служители и начина по който тя ги привлича. Не е достатъчно само и единствено финансовите стимули. Разбира се, те са част от това един служител да се чувства. От това един служител да се чувства удовлетворен, но не е достатъчно. Така. Един момент. И това всъщност е така последния слайд от нашата презентация. Така. Разбира се, пак казвам, ако искате нещо да кажете, можете да запишете в чата. След днешният вебинар на имейлите ще ви бъдат изпратени и покани, разбира се, напълно безплатно да ползвате тази система. Аз пак казвам, не е целта пряко да не да я рекламира, заради това само просто споделих с вас труда ни от тази година, създаването на такъв тип система, така че лични срещи сме на разположение с малко повече обяснение за системата и по какъв начин може да имплементирате в вашата дейност. Като аз ще се радвам и от вас също така. Аз ще се радвам също така и ако разбира се, така чуя и вашето мнение от днешното вебинар, дали всъщност сте съгласни един път месечно да имаме такъв тип вебинари на най-различни теми. Като човек, който работи в агенция за подбор, аз и моите колеги всъщност постоянно така ни изникват доста добри теми, с които да дискутираме с колегите от бранша. И всъщност, може би, идеята е точно така изподеляне на опит, запознаване дори и онлайн и дистанционно, но това, разбира се, пак с едни контакти, които е важно човек да поддържа, защото всъщност, за да бъдем по-добри, основата е всъщност изподеляне на знания и умения. В чата виждам един въпрос от госпожа Филипова. Той е в платформата ShareHire въвеждаме наши тестове или има и готови, разработени от вас. Отговора е двете, т.е. вие въвеждате както ваши тестове и въпроси, така има и готови, разработени от нас. Като идеята ни е точно така и да дадем свобода на специалистите да въвеждат техните си въпроси, но пък и ние да предоставим една готова база, с която просто може да я ползвате, разбира се. Имаме доста така, въведохме доста свързани с компютърна грамотност, с езици, разбира се, най-много така те се търсят. Господин Орлин Трандов, и двата варианта са възможни, има и готови, но може и сам да се съдиш. Да, благодаря, господин Трандов. Вие отговорихте. Така, при вас така ще ми е полезно да чуя има ли някакви практики за оценяване, някакво предизвикателство, което сте срещнали когато подбирате персонал, тъй като да ви кажа, ние така постоянно всъщност
се изправим пред едно предизвикателство и не говоря само по отношение на кандидатите, ами от страна и на компаниите. Виждаме много често, че компаниите правят грешката, всъщност, че те не знаят какъв точно кандидат търсят. И така доста ги посъветваме какво всъщност е важно, какви са днешните умения, какъв тип точно кадри излизат от университетите и в какво точно са подготвени тези хора. Съветваме компаниите, разбира се, да бъдат отворени към бъдещи обучения, защото, знаете, без обучения никой специалист всъщност не може да се превърне в един достатъчно добър професионалист. Всъщност професионалист всеки иска да има в компанията си. Аз сега се сещам за един пример, който ще ви дам от наскоро. Така с една компания, аутсорсинг компания всъщност. При тях знае кол-център, така да се го кажем помежду си. Както знаете, при тях всъщност доста голямо е текучеството. Не само, нали, заради това, че хората, които работят в такъв тип компании, са по-склонни на промяна, но кол-центъра като цяло всъщност набираше и откриваше нов проект и набираше доста голям брой хора. Тоест, за да бъда по-конкретна, в рамките на 6 месеца беше зададен таргет на HR отдела да се увеличи с близо 100 човека. Което езика беше много, много специфичен. Сега точно не мога да се сетя, но 100 човека растеж всъщност не е малко. HR екипа беше малък. Тоест, аз предполагам, че нали, не разбира се, никой не работи с 20-30 човека екип. Бяха от рода на 5-6 човека. С рекламиране в интернет, традиционните така, пускане на обяви знаете, в кои сайтове, кандидатстваха доста хора. Вие обаче тези хора, знаете, доста често има хора, които кандидатстват без да са прочели добре обявата, просто кандидатстват просто така. Това обаче беше затруднило страшно много екипа, т.е. те бяха затрупани в едни автобиографии, те не можеха т.е. трудно беше и самото организиране на интервюта, пък защото първо доста от кандидатите бяха извън София. Самото съобразяване с всеки един кандидат, точно по кое време му е удобно за интервю, това още повече затрудняваше дейността. И така ние това, което всъщност ги посъветвахме, беше точно да използват едно предварително онлайн оценяване, свързано с езика, при което, пускайки един доста така тест на доста високо ниво, защото съответно им трябваха хора на ниво B2, C1, достатъчно високо. Доста голяма част, може би 50% от кандидатстващите за един ден, всъщност те не се справяха с въпросният тест и по този начин те всъщност знаеха кои кандидати ще ги извикат вече на последващо интервю, на което, разбира се, е и самото и говорене, и вече нали, друг тип така, оценяване на служителя, soft skills, уменията също така. Така че всъщност бяхме много щастливи, че успяхме да помогнем на HR отдела да спестят доста време и да изпълнят този тип така, таргет, който им беше зададен просто от централата. Когато се говорим за оценяване, аз отварям тук една скоба, защото вече от 40 минути така говоря на тази тема. Отварям тук една скоба, че всъщност оценяването не е единствения критерий, по който, разбира се, може да се назначи един служител. Знаете, soft skill уменията за продажба, уменията за комуникация. Това са все умения, които много трудно човек може, нали, с един тест той
той да разбере всъщност един човек комуникативен ли или не. Това е просто едно допълнение и едно допълване всъщност на целият профил на кандидата. Затова всъщност, когато много често имам среща с ваши колеги, първото нещо, което им казваме, ги посъветваме да изградят достатъчно добър профил на кандидата. Т.е. не само от към образование и опит, което, разбира се, това е информация, която може да се вземе от автобиографията, но и какъв тип умения, soft skill умения са нужни на служителя. При изграждането вече на един много така по-пълен профил, вие ще видите всъщност и нуждаете ли се от типове тестове. Ако се нуждаете, какви трябва да бъдат тези тестове. Така че, пак казвам, това е едно допълване на и към цялата всъщност дейност. Ваша. Определено не е леко да се HR, особено в днешно време и в България. Определено ще се подобрят, че колегите така доста добри практики има, които получаваме от чужбина. Както виждате с тази хотелска верига, която по-рано споделих, Marriott International, може би всъщност така е доста странно, нали, за позиция градинар да се направи такъв тип тест, но всъщност хората са приели, че въпреки, че един човек е на ниска позиция, ниско квалифициран труд, това е труд, който всъщност определено трябва да бъде най-добрият градинар. И не случайно те са си решили, че е добре за тяхната компания да въведат. И така аз също съм се отчудвала и от практиката, когато пък с собственици на български компании си говоря, които търсят ръководен персонал. При тях всъщност, знаете, може би 80% от българския работодател, той не е свикнал всъщност с този тип оценяване. И е трудно всъщност да се убеди един такъв човек. Доста често те липсват и така HR отдел обособен. Дори да има всъщност човек, който да се занимава, той по-скоро е всъщност ТРЗ и водене на ведомости. Но липсва човек, който всъщност да е свързан с развитие на служителите, с развитие на работодателска марка. Така че определено в България има доста голямо, широко поле човек да променя нещата и разбира се да ги променя към по-добро, базирайки се и на чуждият опит. Така че аз ще се радвам, разбира се, и да ми споделите с вас някакъв опит, тъй като виждам, че има и колеги от големи международни компании. Предполагам, може би, че имате връзка, комуникация с ваши колеги, с които комуникирате. Така че това също е така доста интересно. Въпреки, че наскоро присъствахме на едно събитие в София, свързано с иновации с иновации в бизнеса, при което една наша колежка HR от една така доста голяма компания, няма да изподелям коя, тя сподели, че всъщност когато се е опитвала тук в България да въведе малко повече така систематизиране на системата, тя е срещнала, когато се е допитала до колегите си във Франция, до колегите си в Япония. Всъщност, всяка една страна работи по много различна политика. Нали, всички са една компания, но всяка компания в различните страни работи по различен начин. И всъщност в това, разбира се, няма лошо, защото може би точно това е едно от предизвикателствата на HR-а, че всъщност той се нагажда спрямо условията в дадената страна.
Аз съм убедена, че всеки иска да работи в компании като Google, Apple, че всеки може би чете така интересни статии, как всъщност се подбират кандидатите, но някои от тези подходи всъщност са доста трудно приложими в България от гледна точка на кадри. Така че по-скоро, може би, разбира се, не е въпрос от това да копираме едно към едно начин на мислене, на политика, ако щете дори типове въпроси. Наскоро ми попадна така една статия, свързана с тестове, които Google дават на своите кандидати. И доста така интересни въпроси, много подвеждащи. Но пък не мисля, че голяма част от тези въпроси не мисля, че пък колеги HR в България биха ги използвали. Така че вие сте хората, които работите с служителите, виждате по какъв начин се развива този бранш, виждате какъв тип служители ви трябват и имате свободата да правите оценяване дали по скайп, дали само да се доверите на един тест или пък само на интервю. Това, разбира се, си е ваша преценка. Аз ще се радвам да въведете така системи за онлайн оценяване от гледна точка на една по-пълна информация, която е не само субективна от гледна точка на интервю. Ако няма други въпроси, днешното вебинар аз предлагам да бъде към привършване. Ще се радвам на обратна връзка и определено ви обещавам, че след един месец ще имаме друг вебинар на друга тема. Ще получите лични покани, така че в момента вече имаме няколко избрани теми, доста са интересни и ще се радвам, разбира се, да поддържаме комуникация. И разбира се надявам да сте по-активни. Оставам на разположение за въпроси, за срещи, с които да се срещнем. Така че много ви благодаря за днешното участие и ви желая лек ден, лек остатък от деня и лека вечер. До скоро!